В днешното видео ще поговоря малко за новото си шосейно колело и всеки един компонент по него и защо съм го избрал. Без много да се бавя, да започваме! И така, време е за ново видео в този прекрасен и мразовит минус 2 градусов ден с сняг на земята. Реших да това видео всъщност трябваше да се появи малко по-рано, преди 1-2 седмици, обаче просто нямам време да го заснема и най-накрая го имам това време. В момента съм и леко контузен, по един леко леп инцидент, така че не мога и да карам, мога да карам максимално по 1 час на тренажора всеки ден, което пак не е зле за счупена кост, но няма да говоря за това, ще говоря за новото си шосейно колело и ще започвам, тъй като има доста неща и ще отнеме време. Та ето го и него в цялото му широкоъгълно камерна прелест. Това, което виждате на вашите екрани е Specialized S-Works ATOS. Ще започна с рамката, тъй като тя е основното нещо до някаква степен, заради което съм избрал част от компонентите. За да разберете какъв е смисъла, ще започна от тук. S-Works ATOS излиза през 2021 година и по това време е най-леката рамка, създавана от компания, която създава хиляди, десетки хиляди колела. Това го казвам, тъй като със сигурност и преди това е имало рамки, които са били по-леки от 585 грама, колкото трябва да бъде тази. Но те са били в бутикови фирми и съответно са стрували страшно много и са били създавани в много малки количества. Докато Specialized, знаем, една от най-известните, да не кажа най-известната марка колела в цял свят, създават хиляди такива рамки. Това, което имам, отново казвам тук, е S-Works ATOS през 2021 година. Най-леката рамка от 585 грама за 56 размер, но трябва да си имам предвид, че това е за небоядисана рамка. Моята основна цел беше колелото ми да бъде максимално по-леко. Откакто карам колела, това е основната ми цел. Не ме интересуват аеродинамични глупости, нямам нужда от това. Целта ми е да бъде максимално колелото ми по-леко, тъй като обичам да катеря. Не си гледам средната скорост, тя не ми носи усмивка на лицето, гледам метрите денивелация. Това е нещо, което ме интересува и което ме влече, съответно ми трябва по-леко колело. Айде да не говорим, че с аеродинамичността и така нататък, това е малко спорно и трябва да карате с поне 45-50 км в час, за да има някаква разлика между рамките. Имах възможност да избера две рамки. Този S-Works ATOS или Tarmac SL8. Аз не съм си купил цялото колело. Това колело, което видяхте преди малко, ще видите след малко, е сглабено колело, т.е. съм си купил само рамката. Имах възможността да си вземя S-Works ATOS или Specialized SL8 Pro. Да кажем, на най-съща цена, с разлика в теглото около 150-200 грама. Тъй като едното е S-Works, другото е обикновен Specialized. Естествено, гонейки най-лекото тегло, аз се обърнах към S-Works ATOS, но честно казано, не само заради това и сега ще ви кажа защо. Има няколко неща, които ми харесват страшно много на тази рамка и които в момента в колездачната индустрия заливат, така да се каже, пазара с повечето марки, а и не само другите марки. Specialized също правят такъв тип колела с неща, които не ми допадат чак толкова много. Първото нещо, което ми харесва, вече шосейните Specialized имат всичките такова нещо, но средното движение е на резба. BCA средно, съответно не трябва да се слагат пресвит лагери, не трябва да се набиват с чука, не трябва да се вадат с чук с преси или какво ли не. Просто се навива средното. Повечето механици са мнение, че средните, които са на резба, скърцат по-малко, издържат повече и са много по-лесни за замяна. Следващото нещо, което страшно много ми хареса и което за някои хора не е чак толкова хубаво, но на мен аз съм свикнал и другия вариант не ми допада въобще.
говорих и за него по време на ревюто ми за Specialized Epic 8, е това, че виждате ли това чудо? Кабелите не минават през лагерите и челото. Всъщност минават през челото, но не минават ето тук отгоре през лагерите. Това е нещо, което не ми допада въобще. Просто не мога да повярвам, че стана стандарт, ако трябва да сменя лагерите си, да почистя или прочие. За да успея да направя това, трябва да си махна маркучите на спирачките, което аз вкъщи по абсолютно никакъв начин не мога да направя и трябва да отида специално на сервиса за това, да махнат маркучите, да свалят лагерите, да сложат нови и след това да сложат нови маркучите. Боже, колко е сложно, а колко просто беше на времето. Едно от последните колела, за които маркучите не минават през лагерите, лично за мен, много хубаво. Ако трябва да ги сменя, сменям ги за 3 минути и съм готов. Нямам никакви проблеми. Да, има кабелчета, съжалявам маркучи, обаче едва ли това ще ме направи по-бавен. Ще спестя може би 4 милисекунди в следващите 50 км, които карам. Боже, много ставах бърз. Както и да е. Това е едно от нещата, които ми допада в това колело. Следващото нещо, за щастие. Тук мога да сложа каквато и лапа си поискам. Няма нужда да слагам аеролапи или такива специфични, които ще паснат само на дадения стържен. Каньон колелата, вече и новите Скота Дикт са с по-различни стържени, съответно може да сложите само техните лапи. Представете си, че нещо се случи на лапата ви и сте някъде на ваканция или въобще в България. Колко лесно ще намерите такива лапи бързо, съмняваме. Тук имаме кръгъл стържен, може да се сложи каквато и да е лапа. И накрая, но не на последно място, колчето е кръгло. Аеродинамично колче, отново колко секунди ще ви спести? Половин секунда на 60 км. Невероятно, продадох си душата. Обаче, ако пак нещо стане с колчето ви и трябва да намерите такова специфично, колко лесно ще го намерите? Ще ви отнеме 2-3 седмици, за да дойде в България, ако е с поръчка от чужбина, а кръгли колчета с размер 27,2 може да се намери в абсолютно всеки един магазин или сервис в България. Просто това е най-използваното от десетки години колче. Така че това са нещата, заради които избрах тази рамка. Практичността и лекотата. Какво по-хубаво. Да, SRX Atos, специално този цвят няма да се види в момента, защото вече започва да става доста тъмно, но това е едно мръсно бяло, ако трябва да звуча модерно, което има перла. Трудно може да се види, но виждате, че не е точно един обикновен цвят лъскав. Това е една от най-тежките бои, които се предлагат за този модел, съответно от 585 грама, аз отивам на 660, което не е болка за умиране, всичко под 700 грама е много добре. Tarmac SL6, който има S-Works, който е даже ултралайт с челюстни спирачки, той е с тегло от 700 грама, а това за дискови спирачки е 660, което е достатъчно за мен. Започвам с компонентите. Започвам с кокпита. Имаме обикновена алуминиева лапа и обикновено алуминиево кормило. Прекрасно. Лапата е класиката в AliExpress жанра. Наистина класика не само в AliExpress жанр, ами и в жанра на всеки, който иска да му бъде леко колелото и не му се дава чак толкова много пари. Това е лапата Kawoi Uno. 37 лева от AliExpress, 102 грама за 100 мм. Просто няма какво да победи този грамаж и тази цена. Аз тази лапа съм я ползвал на последните си 4 колела. Купувал съм си 4 лапи, съответно имам и от по-ниското колело и наистина не съм имал никакви проблеми с нея. 100 мм, 104 грама с титаниеви болтове може да падне и под това. Карбоновите лапи са много по-тежки. Кормилото Pro Vibe Alloy Compact 40 см, отново кормило, което ползвам на последните си 4 шосейни колела. Кормило, което ми допада страшно много. Първо, отново алуминиево. Струва само 130 лева с доставката до България и
тежи 230 грама, 234 мисля, че да бъде по-точен, като е алуминиево. Това е може би едно от най-леките алуминиеви кормила на пазара и е супер удобно и ергономично. Да, не е аерокормило, обикновено кръгло кормило е, но на мен ми е достатъчно. Аз не си лягам чак толкова много на кормилото, за да бъда аеродинамичен, защото повечето време съм или на спускане, или на изкачване и няма чак такова значение. Така че кормилото е топ. Наистина за 130 лева не може да го биете по абсолютно никакъв начин. Карбоновите кормила са около 220-230 грама за тази широчина. Невъзможно. Преминавам към седалката. Това е една моя любима седалка, а именно Берг Лупина. Тази седалка я ползвам вече хиляди километри, всичките еверестинги са ми с нея. Наистина седалка, която ми е била удобна. Сега ще пробвам нещо малко по-различно, тъй като вече е време. Все пак на човек не трябва да свиква с едно и също нещо, но това отново е класическа седалка, що се отнася до леките колела и тежи 97 грама. Аз даже продавам една такава, 390 лева, само пояснявам. Седалчицата е супер, 132 мм, класика в жанра. Ако искате да се обзаведете с такова нещо, издържа мисля, че до 100 кг, 105 кг, така че нямате проблеми. 5 Нм за хващане тук. Няма никакви проблеми с нея. Колчето, то си идва с рамката. Това е Roval Alpinist 350 мм, тежащо 153 грама. Обикновено кръгло колче, което е напълно достатъчно за мен. По малките размери, между другото, идват с по-късо 300 мм колче, което е 130 грама, но няма значение за 54 размер. Това е напълно достатъчно. След което преминавам към групсета. Това, което виждаме тук е Shimano, но е една смесица между Shimano и между Dura-Ace и Ultegra. Ще започна, може би някъде 50 на 50, с команди и спирачки. Това, което имаме тук е Dura-Ace R9270 с спирачни апарати Dura-Ace R9270, не мога да го произнеса, вече ми замръзват устните. Това е електронен 12-скоростен монтаж и съответно спирачки, команди Dura-Ace. След това преминавам към курбела, 52 голяма плоча, 36 малка, 170 мм дължина на рамото. Това отново е 12-скоростен Dura-Ace курбел. След което преминавам към дисковете. Дисковете са отново CL900, най-новите, последна генерация Shimano дискове, които отново се водят от Dura-Ace семейството. Специално тях ги избрах, защото ми харесват на външен вид повече. Ultegrата е прекрасна, но Dura-Ace ми харесва повече. И това е като цяло за Dura-Ace на това колело. След което, малко се прибия, преминавам към предния дерелер. Това е Ultegra. Задният също е Ultegra, касетата е Ultegra и веригата съответно е Ultegra. Защо не съм сложил пълен Dura-Ace на това колело? Защото отново, въпреки че не е много добре да говоря за бюджет, при положение, че говоря за S-Works, Dura-Ace, 12 скорости и така нататък, но не ми се даваха то не, че не ми се даваха, те ми се дават, обаче за тези компоненти разликата между Dura-Ace и Ultegra в теглото е минимална, а работата е една и съща. Моторчетата в предния заден дерелер са едни и същи, касетата си е касета, веригата си е верига. Тя има някакво покритие там, ама това са малко така маркетинг неща. И може би касетата е, с 60 на грама по-лека Dura-Ace, обаче тази касета струва, не знам колко струва, обаче и това, което искам да кажа, че може да си купите 3 Ultegra касети за цената на един Dura-Ace. 3 Ultegra касети за един Dura-Ace, колкото и да издържа Dura-Ace повече, ако издържа въобще повече, което ме съмнява, това колко 3 касети ще ги карам десетки хиляди километри, може и над 100 хиляди. И затова избрах тези Ultegra компоненти, а другите Dura-Ace. Преминавам към кошниците. Кошниците са на марката Most, която е подмарка на Pinarello. Most Wings, мисля, че се казваха 23 грама, обикновени нормални кошници, но държат бидона добре и са приятни на външен вид. Пусна се осветлението от двора ми. Супер, браво, много добре. Отивам към каплите. Каплите. Newman, виждат се, Newman
виждат се. Първоначално се бях насочил към Ровала, обаче тези са по-леки и затова реших да взема по-лекото. Това е Newman Vonoa Stream C35, C38 Climbing, ебати името, няма значение. Тези капли тежат 1100 грама. Аз качих едно видео в Instagram всъщност, което правих един unboxing, едно отваряне на тях, да видите какво има в кашона и какво представляват. Това, което имаме тук, е шина 35 мм 5, дълбока и 38 отзад. Не ме интересува аеродинамичността и по-малките бяха, ще да съм доволен. Имаме много широки карбонови спици. Аз и на предишните ми хънт капли карах с карбонови спици и съм бил страшно доволен. Никакви проблеми не съм имал с тях. За щастие това не са изляти карбонови спици. Виждате ниплите, съответно може да се подменят. Ако нещо се наложи, тези спици се продават, никакви проблеми. Главините са 4-та генерация Fate R нещо си CS, като са най-добрите, които са създавали до сега според Newman. Те като марка нямат много добро реноме, що се отнася до главините си, но с тази последна генерация, поне от ревютата, които четох за повечето хора, са се справили много, много добре. Гумите, които използвам, са, да видим дали някъде ще намеря надписа, няма да го намеря, може би точно тук. Това са S-Works Turbo Tubeless, карам Tubeless и са с широчина 30 мм. Защо 30 мм? Защото когато имаме дискови спирачки, имаме огромна спирачна сила. Но спирачната сила е прекрасно нещо, обаче ако нямаме сцеплението, тя не важи. Затова е хубаво, ако сложите 23 мм, 25 мм гуми, за да е по-леко или по-бързо, не знам, въпреки че вече има достатъчно сведения, че всъщност по-широките гуми са по-бързи. Ако сложите такива тънки гуми, просто спирачната сила ще е твърде голяма и вероятността да се подхлъзнете ще бъде също толкова голяма. Затова реших да сложа 30, естествено ще ми е по-комфортно, а тези специално съм ги направил Tubeless, така че е още по-комфортно. Карам ги на около 4,8 бара. Интересно нещо на каплите, което забравих да кажа, е, че те нямат вентили. Ако погледнете, тук отзад няма скрит, още, чак ето тук долу, това са скрити вентили, за да не ги направят уж по-аеродинамични. Просто вентила е по-къс и се слага едно адаптерче. Към този момент работи прекрасно, то стои в чантичката под седалката ми. Така че малко прави по-чист външния вид. Дали е практично, не съм сигурен. Естествено може да сложите какъвто вентил поискате, не е нужда да слагате тези. Но те дойдоха в опаковката, с кутиите, съответно в комплекта и реших, че ще сложа тях. Последното нещо може би, защото не се сещам за друго гледайки. Гидолина е Селитария Гран Фондо. Приятен гидолин, не от тия гумените лепкавите, които след един час каране почват да ви лепнат ръцете по тях. Нищо особено, бюджетен, може да се намери в България, магазини Байк Център, така че супер гидолин, черен, класика. Скобата за седалката е също Specialized. Тя си идва с фреймсета, тежи 13 грама, което е доста приятно и работи окей. Все пак обикновена кръгла скоба, винаги може да намерите. Педалите, които както виждате ги нямат, защото ги ползвам в момента на тренажора, на другото колело, което имам само за тренажор, те са Asioma Favero Uno, т.е. Power Meter педали, само левия крак отчита ватажа и го умножава по 2. Не ми трябва голяма точност, не ми трябват и на двата крака да ми мери. Като цяло не съм се засилил към този момент все още да се състезавам отново. Така че ми е напълно достатъчно. Като цяло това е. В момента вече стана много тъмно, затова само ще ви показвам колелото с педали. В този си вид. Всичко. Кошници. Остава да сложа само стойката за Гармина, която ще видя каква ще бъде, но да кажем без нея, с кошниците, педалите, колелото тежи 6 кг, 540 грама, измерих го на няколко кантара в последствие, за да съм сигурен. 6 кг, 540 грама с педалите е наистина много добре. Вероятно с
стойката за компютър ще е малко под 6,6, което трябва да си представя, че напълно ме удовлетворява. Все пак хубавото е, че тук доста голяма част, да не кажа всички части, не са ултра бутикови. Да, каплите са 1100 грама, но в описанието пише, че могат да ги карат хора до 130 кг. Достатъчно здрави са. От Интермарше ги използват. Човека спечели зелената фанелка с тях, нали, с по-дълбоките, но същите модели са същите спици, така че карат ги доста и мисля, че няма да има проблем с тях. Дурейса класика, Дурейса, съжалявам, само Дурейс ми е в главата. Шиманото е класика, кормило алуминиево, седалката, пак казвам, издържала е при мен хиляди километри и е напълно достатъчна. Така че, да, 6,6 кг. Това е за днешното видео, тъй като става много дълго. А в следващото вече ще поговоря за това как усетих колелото и дали имаше разлика спрямо предишният ми Tarmac SL6S Works, който беше с челюстни спирачки. Ако видеото ви е допаднало, дайте едно палче нагоре, абонирайте се, защото предстоят още такива. Предстоят доста повече неща. В момента ще ми се отвори от началото на февруари, живот и здраве, много повече време за колезене и за снимане на видеа. Съответно, така че се възвръщам с пълна сила. Отново, само сме живи и здрави. Така че, до следващото видео. Айде, чао!